Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Секунда. Някой от вас всъщност замислил ли се е, че има много очевидни неща на нашата планета, но хората всъщност не ги обмислят? Например, предполагам, че всички хора знаят. Хората са по-интелигентни само на 1% от шимпанзето. На един единствен процент. Какво ако има същества или пък хора, които са по-интелигентни на 1% от хората? Добре, това е нищо. Но какво ако този процент е 2, 3, 4 или даже 5? В този видеоклип ще ви предоставя факти, от които, меко казано, ще настръхнете. И съм сигурен, че видеоклипът ще ви хареса много. Ако и вие смятате по този начин, накрая на видеоклипа бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Съвременната наука ни е дала знания, които ни позволяват да анализираме много такива мистериозни и невероятни факти. Мисленето за някои неща ни кара да треперим пред мащаба и възможности на Вселената. И въпреки, че понякога ни е трудно да възприемем такава информация, ние все още мислим за нашия произход и връзка с космоса или с извънземния разум. Благодарение на съвременните изследвания, нашите заключения могат да бъдат много вълнуващи, понеже всеки един от нас се интересува какво има там и как изглежда. Вселената. Вселената е толкова огромна, студена и мистериозна, но едно от най-удивителните заключения, които бяха направени, е, че тази Вселена е вътре в нас. Може би бихте казали, че е твърде поетично, но е факт, че в огромното пространство и в човешкото тяло са едни и същи химични елементи – водород, кислород, въглерод и азот. Всички тези елементи са се образували в дълбините на звездите, които са експлодирали разпръскващ материал за раждането на звезди от следващо поколение планети или за раждането на живот. Осъзнаването на факта на единство с нещо неразбираемо е вдъхновяващо, нали? Ние не се състоим от някои редки изотопи, открити само на нашата планета. И това води до друга интересна мисъл. Може би не сме сами във Вселената. И ако съществуват извънземни, колко развити могат да бъдат? Известният астрофизик и популяризатор Нил Деграс Тайсън го описва много интересно и в същото време с тревожна мисъл. Той дава пример за съвпадението на човешката ДНК и шимпанзето, което е почти 99% сходна. Въпреки подобни прилики, хората имат очевидно превъзходство в интелигентността. Всичко, което сме и което ни отличава от шимпанзетата, се проявява в около 1% разлика в ДНК. Просто е невероятно. За нас тази разлика в интелигентността изглежда е огромен вид шимпанзе. Например, неспособността ни да проектираме космическия телескоп Хъбъл, но може би нашата интелигентност е толкова развита само в нашите идеи, понеже вярваме, че проектирането на телескопи, летене в космоса и изстрелването на ракети е невероятно постижение. Но може би цялото ни знание за Вселената във формата, в която я представяме, практически не се различава от същата маймуна, който свързва двата си пръста с езика на знаците. Може би тази разлика не е толкова голяма. Казваме си, че това е много и може би почти нищо. Представете си друга форма на живот, която ще бъде толкова умна, колкото ние сме по-умни от шимпанзето. И това е само 1%. Просто помислете за това, кои сме ние за тях. Тогава ще бъдем просто ненужни същества, които се легавят в сравнение с тях. А ако всички хора бяха като Стивън Хокинг, как ли би изглеждал живота? А ако той е можел да контактува с тях? Трудно е дори да си представим колко умни могат да бъдат. Може би техните деца проектират сателити и разбират всичко, което дори и най-големите умове на човечеството не могат да проумеят. Цялото знание, което ни изглежда неразбираемо, квантовата механика, теорията на струните, тъмната материя, произхода на живота, може да бъдат разбрани от тях на интуитивно ниво. Всички симфонии могат да бъдат написани и просто да висят на хладилниците им. Но още по-трудно е да си представим разлика от, например, 5%. Всичко това ни кара да се чудим дали такива интелигентни видове биха се заинтересували от контакт с човечеството, понеже ние не бързаме да влезем в контакт с насекомите. Кога беше последният път, когато се опитахте да говорите, например, с червей или птица? Разбира се, че може да сте говорили, но не мисля, че сте очаквали отговор, нали така? Ние не водим диалог с нито един от другите видове на Земята, с които имаме общо ДНК.
Нашите извънземни приятели също могат да действат по този начин. Може би все още сме доста глупави, просто не сме в състояние да разберем тази вселена. Но също и тези живи форми, които все още не е възможно да съществуват наблизо, са ни хванали в развитие или изобщо нямат ум. Това звучи като много добра причина, поради която никой не се е опитвал да се свърже с нас. Но ние не се измаряме да чакаме и да изпращаме нашите сигнали в космоса с надеждата за отговор. Обитателите на планетата Земя са вързани от веригите на Вселената и са буквално затворени, и повярвайте ми, че Вселената ни дразни, като демонстрира места, които са недостъпни за нас. Но ако искаме да запазим вида си за дълго време, ние трябва да намерим изход от тази тъмница. Какво ни държи тук на първо място? В Вселената без изключение, това, което има маса, винаги привлича други обекти с маса. Ние наричаме това проявление гравитация. Колкото повече се намалява разстоянието между вас и голямата маса, толкова по-силно е привличането и то засилва именно гравитацията и ни държи на тази планета. Тоест, ефект за човечеството може да бъде обозначен като гравитационен кладенец или гравитационен затвор. Тази концепция е удобна концепция за описание на това, което всъщност се случва. Престоят в така наречения гравитационен затвор предполага образуването на дълга вселена за енергия на гравитацията. Така всички ставаме длъжници. Но по какви причини хората държат енергия? Всичко е много просто. Всичко в нашата вселена е статично и не иска да променя посоката или скоростта си. За да извърши определено движение, човек трябва да изразходва енергия. Преди няколко милиона години, трилион частици гравитационен стрес са се върнали около Слънцето, докато постепенно не се е образувала отделна планета, като тази и не се е създала гравитационен кладенец, който включва цялата човешка раса. И колкото по-дълбоко навлизаме в този кладенец, толкова повече се увеличава консумацията на енергия. Ако човек не може да намери начин да получи жизненоважно количество енергия, тогава той може да избегне това, което не прави за това. Тъй като всички атоми в човешкото тяло преди това са били частици прах, които Вселената някога е комбинирала поради своята енергия. Всички обекти в Вселената са в статично състояние. Те не обичат да се движат и да са в движение. Те се задвижват от енергия. Гравитацията също използва енергия. Така се създава гравитационен затвор, който има затвори за цялото човечество в себе си, за освобождението. Ние просто трябва да се откажем от енергиите, но как да направим това? Не знам. За да може човек да излезе в космоса, трябва да премине през няколко сложни етапа на обмен на енергия. Затова човечеството е изобретило сложна машина за гасене на дългове с отрицателни потенциални енергии. Ракетата. Принципът на действие на ракетата зависи от всичко. Най-енергичните химически реакции, известни на хората, но в по-голяма степен работата зависи от запалването. Гориво в една посока. Именно с този метод химическата енергия се преобразува в кинетична енергия. Целият ефект на продукта от реакцията е насочен навън, който позволява изтласкването на ракетата и земния затвор. Голямото количество енергия ви позволява да увеличавате гравитационната потенциална енергия. С други думи, този доста сложен процес за изразходваната енергия на гравитацията всъщност е много по-сложен, отколкото изглежда на пръв поглед. За да влезем в околоземната орбита, горивото се изгаря. Голямо количество енергия се губи за генериране на топлина от отработените газове и атмосферното съпротивление. Не можете просто да вземете определен обем от много опасно експлозивно радиоактивно вещество и да ги взривите. Трябва да получите постоянно и контролирано горение. Много е трудно да се направи това поради тази причина. Всички ракети са много големи и тежки, следователно масата се увеличава, което означава, че колкото по-голям е обектът, толкова повече обеми са необходими за енергията, изразходвана за неговото движение. От това следва, че за да се изстреля масивна ракета е необходимо голямо количество гориво, но ако обемът на горивото увеличава размерът на ракетата, трябва да се увеличи съответно, за да се постави това гориво някъде. Следователно размерът се увеличава, теглото на ракетата се увеличава и горивото отново се нуждае от повече. Ако тази лудост все пак бъде доведена до някакъв логичен край, тогава по всяка вероятност ще ви трябва ракета, която ще бъде 100 пъти по-голяма от теглото на човешкия полезен товар. Например, европейската ракета Ariane 6 ще тежи средно от 800 тона, за да транспортира до геостационарна орбита 10 тона или средна земна орбита от 20 тона. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Какво е вашето мнение за видеоклипа? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите.
А ако не ви е харесал, предполагам, че също знаете какво трябва да направите. Както виждате, приятели, има наистина много очевидни неща, които просто хората не ги мислят, но всъщност те са факти и са доказани. Аз бях Айхан Фая, приятели. Очаквайте скоро много нови и интересни видеоклипове. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!